Здравейте и добре дошли в четвъртия епизод на Resident Evil 4 ремейка, където днес ще продължим играта, защото трябва да отидем в някаква църква и да намерим дъщерята на президента на САЩ. Знаете каква е схемата, ако това видео събере 1000 харесвания, утре качваме следващия епизод, така че не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате, станете Харибо и също така боря за подкрепата на миналите видеа и като цяло на тази поредица и би трябвало скоро почваме да ласта вас. Тъй че ще видим. Нека сега започнем направо от този магазинер, нашия мърчкот, защото... Да, той говори доста и това някъде интересно. И забавни неща говори между другото. Да, накратко на си продадем нещата тук, които имаме, защото ако заминем, нали, ритнем камбаната, няма да ни послужат в въдния живот. Така, значи тук имаме тази огърлица, която е с 4 различни камъка и между другото съм болен отново, нали, продължавам. 46 000 и ще я продадем. Това също трябва да го продадем и това също трябва да го продадем. Тая маска ще я оставим за сега. И това колко ще струва? 54 000. И ми написахте да взема снайпера. Що не, човек, ние ще вземем даже и... Добре, значи сега вземем и това безплатно. И останаха някакви глупости тук. Болт, тролър, това не мисля, че ми трябва в момента. Ай, ще облича на това колко демидж прави. И да презареждаме по-бързо. А, така. Добре, мисля, че това не е за сега готово. Нека сега... И инвентара го подредих между другото. Това го... Parts... Scope... Ай, го пази в инвентара ми. Я го видим къде е това. Zoom. Ай, има два зума, добре. Бичу хубаве. Мария, това би трябвало да пръска главите доста, тъй че видим. Но сега нека продължим. Да отворим тая портичка, един какво се крива в тази къща. Ако не сте гледали миналите епизоди, препоръчвам, защото има доста екшън в тях. Даже в последния епизод имаше за сега най-много екшън. И тая порта ще иска някакъв ключ. Да. Тук ще вземем такъв ключ, който и в първата част имаше такъв. Ай, ми казахте, че с ножа... Да, с ножа мога ги активирам тя. Добре, благодаря за коментарите отново. Буквално тя, това ще я кажа, защото има доста храсталяк тук. Да се оглеждаме за капани, защото тук мои са скрити доста по-добре. Кое има тук? А, нищо. Ема заден вход. Мисля, че искам да пробвам предния. Той сигурно ще е заключен, заради това има заден вход. Да, предполагам. Между другото, той е вирус, грип или каквото имам, аз не знам. Почна от, те казвам, гърлото, носоглотката. С това преминах към носа, сега пак е на носоглотката и направо ми дразни човек. А тук има ти някакъв елъв издър... А! Не, чакай, къв флашбенг? Как са тези глупости? То си е готов. А то беше до туалетна. Оле, извиняй, че дори не го оставих се избърши. А той даже не си беше смъкнал гащите. Еми се тая човек, ще ги сменяш както кае коцето. Господин гащи. Мръсен респект за коцето между другото. Така, нека разгледаме първия етаж. Какво трябва означава това? Someone is showing up their neighbors. Омага яйце. Yes. Тук има някакво животно. Тук какво има? Много някакви снимки. Space. Photo of our family. At last, flesh of our flesh. Blood of our blood. Give thanks and rejoice. Со задраска ли са ги? То е странно. Ай, между другото имаме и такива файлове, тук може да ги гледаме някакви. Нали като история, които сме взели. И тук тази зака, която търсим дъщерята, Ашли Грем. Смоки. Омага, още един такъв ключ. Добре. Трябва един къде ще мога го използвам. Кое е това? Стари снимки. Еми, да, то повечето неща тук са доста стари. Че видя помпата, добре, помпата има патрони. Тук има телефон. Още на граната. Между другото, много гранати и някакви такива други неща има, които трябва да почна да ги използвам повече. Иска някакъв код. Че има чаша, птица, бебе, това което трябва да е бик или крава, пшеница.
Праса или трябва да ме праса трябва да. Добре, нека се оглеждаме сега. Търсим някакви такива неща. Няма да е тук набързо само. Тук има някакви гли, колко. Мале колко много картини, човек. За сега не виждам някакви подсказки. Тук мога ли го отворя това? А, мога. Добре, значи от тук вече мога да се знам това да ми е сигурно. А, че, тук. Ага, за малко. Руби. Така. Нека ми втория етаж, трябва да се подготвим, защото и тук му има един. Не, няма добре. Мой сейф е. Добре, това е безопасно място, макар че на долния етаж имаш някакъв, дето да не искаш да ни бие. Странно. Нека ми се. Сторич, нещо, което му пратя. За сега не. Тест не мога да ги пращам. Тест мога просто да ги махам. Значи единствено оръжията и такива спрелове мога да пращам в това. Между другото, някой беше написал. Зависи какъв такова си сложиш, нали, куфър. Отдолу, и тук че. И тук долу пише какво ми да. Той сивия дава повече шанс да ми пусне патрони за пистолета. Това ми дава повече шанс да пусне пари. Това дава повече шанс да пусне гънпаудър, нали, барут. И също тия чармове не ги бях сложил и двата. Това дава повече живот ми връщат, нали, билките. Това повече патрони може да ми пусне крафтвам. И сложих ето я сивия, защото да ми пуска повече патрони за пистолета, защото парите не са ми толкова важни в момента. Какво има тук? Да отворя his finest. Значи, пшеница, че? Swine herd. Пшеница, прасе, бебе. Нека го видим това дали е така. Пшеница, прасе, бебе би трябвало да е. Така. Какво има тук? Crystal Marble. Добре. Къде е това? Чакай, това няма ли да е като за пъзълите? Кратко телефонно обаждане, малка пауза, така да изпочина. Гърлото ми да изпочине. О, майко, исках главата, обаче се забелявах, че нашия... Не, че в момента не се клати. Явно като има опоненти, някакъв се притеснява и почва са клати. Странно. Защото преди малко беше и тъй някакво... Са клати и шемерника, сега не сме поели въздух. Интересно, в миналите игри... Миналите ремейкове по-точно и такива места, където да сейфаме, се бяха безопасни. В някакви отделни стаи пък тук има опоненти, което между другото повече ми допада наистина. Нека никакво има тук. Топката. Бери мислях, че това ще е за пъзел. Какво трябва да правя? Добре, чай си. Значи ей тъй, обаче на обратно. Rotate back. Това е малко странно. От тук има такива две, чай го обърнете. Мисля, че е така трябва. О, боже мой, човек, с мишката е много странно, някъде се. Как мога го оправя? Ете, стой. Ага, супер, добре. Това със сигурност на конзола ще е по-лесно, защото имате, нали, там не видят го въртите. Тя е там. Там стюкове, не ги знам как се наричат. Величия рекърд, трета част. Тук е някакви записки за самото селище. 10 октомври, 8 декември. Значи горе-долу през месец, ама не точно. И тук пише... Какво се чува всеки месец, не в такива неща? Още 8, 4, 11... Лорд Садвар, значи и той е някакъв Лорд Садвар, той е някакъв главния явно. Какво има тук? Това ли е Лорд Садвар? Той ама го видяхме в оня миналия катсин, като ме бяха хванали. Инсигняки. Добре. Не, чакай къде отиваш, чакай бе. О, не, имаш още неща аз в къщата.
пистолета ми. Какъв е тоса, човек? Your blood has accepted the gift. Чай. Интересно, той се казва Мендес. Чаптър енд? Как? Добре, чаптър резулт. Нека видим. Да, някакви неща тук. За 1 час, 50, 86%, 10 пъти са наударили. Миналото беше 88%, ма повече пъти са наударили. Значи той се казва Мендес. А пък, някаква жена имаш на прозореца, която мисля, че беше... Secondor 1, I've got that intel you requested on Louis Serra. It seems he used to be a researcher for Umbrella. Umbrella? I should have left him in that bag to rot. I'm sending you the details. Take a look, but Baby Eagle is your priority. Copy that. Making my way to the church. Condor 1, out. Making my way downtown. Добре, жената, която видяхме, тук мисля, че се казваше... Не мога да се как се казваше. Ейва или нещо? Нещо си Лонг май беше. Не мога да се точно. Но и отминала игра. О, какво е това? Има горен етаж. И пак ми трябва някой човек. Добре, значи сигурно после... по-напред в играта ще... Има някакъв друг човек с нас, който ще може да ни помага и ще трябва да се връщаме тук, не знам, странно. И това нали го видях? Да, това го видях. Добре. Но той каза, че техния подарък, т.е. моята кръв е приела подаръка. Т.е. нали те наинжектираха по някакъв начин. Какво стана е? Куче, ох, майко, мислех, че нещо. Какво? You too, huh? Зая сме виждали някакви кучета, които да са... Трябва да го освободим, май. Судо не ма такова. А той е в някакъв вълк, не е куче даже. Супер, бе. Интересно, не знам какво беше това. Тулци и някъде тук. Ми добре, освободихме някакъв вълк. Днес направихме нещо много добро. Секунда само да проверя. Или тук няма нищо тук да ходя. Мога тия при този да продам някакви неща, но тук продам. Значи това вече е част трета. Песетас. Какво месо са остали да вис тук? Чуваме някакви бутилки тук, нещо са таркалят. А то има пухове, да. Или прилеп, тя ги знам. А, прилеп. Оп! Аз имам снайпер, ама не успях го изкарам, то там гледаше. Къде да ти е мяденко тук, какво просто? О, пак някакво селище. А, че? Че, това е началното селище. Какво? Как? Това е много бъркано в момента. Ама... Е... Яко? Да, това е портата, която не можеш да отворим. В началото се опитах. Сега тук ще има ли още съби? Още един телефонен разговор по-късно. Какъв е шанса, бе, човек? Как да и започвам да снимам изведнъж? И получавам 10 000 телефонни разговор. Ей, сега очаквам още един телефонен разговор. Има птица. Това мисля, че пари има, ще видим. Тук има нещо. М450, аз пак е нещо.
Аз това трябваше да го кажа в началото, като започна да снимам играта, но ще се опитам да мина колкото си мои повече неща. Gunpowder и тук чувам някакъв... Накъде? Тук е барикадиран, какво има някакви промени? Той го няма. Ето той е сгорял, как да го има. И тук има жетва, ще го използваме малкото ключе. Vintage Compass. Нека видим това компас. Само да го продаваме. 8000. Ми добре. Ами добре. Кой ти бе? Майко, добре, значи има и лоши вълци. Въй, човек, точно това не очаквах. Еми, вече знам, че има и вълци. Вау, това ми е изненада много отвратително. Кой ще потърнем? Бери, и тая кула... Абе, чувам някакви, тук вътре ли има някакви? А, здрасти. Какво правим? Как е? Влез, влез, влез. Бам, айма и мина. Какво ще ми дадеш? А, тя става такова. Еми, добре. Ще таковна. Песета си. Значи, това би трябва мога го махам, нали? И не ми взема от ножа, това ми харесва. Абе, и там съм се чува някакво... А, и там има някаква. А, аз мога тя там. Не знам къде тя, защото мисля, че в църквата, дато там ми е мисията. Ой, тук има. Куц? Сигурно може се изстрелят, предполагам. Оп. Къд в седмицата. Защото там са така обикновено. Out of the way. Така ли бе? Лион. Оп, чакай. Ай, няма да я такова. Не, защото мисля, че с ножа ще ми вземе много. Те, че ножа трябва да си го пази за някакви много такива. А! Тук е много хора. Това не беше отворено на лия път. И тук мога да вляза. Но сега няма никой. Е, човек, това място е много мънчко. Тук вляваха 50 човека поне. Как се събрали? What? Какво-то измяли, бе? Вайпър, какво? Пиша, ако и премахна, да е казано отровата, мога да е ям, за да ми върне живота, но не знам как да я махна отровата. Китчен е в омага болдера, трябва ми. А, има място, добре. А, какво е, бе? Някаква магла. Оп, изнаете, той е стол малко, не исках да го пращам там. Да е го пак тос. Значи предполагам, че то си е Лорд Садвар. Его той има някаква такова, тук е ланец такъв. Той е някакъв главния лошия. Добре. Коти бе, човек. Погледам тук някакъв грамаден череп. Слушай, има и гигант ли, който трябва да бия? Шотган шелос. Тук му от тя някакви. Трежа. А, чай, тук отгоре аз го чувам. Velvet Blue. Ха! Добре. Но не съм ти не сме. Да, ето, той болт тролър се с стрели и като ги стреляем, може да ги върнем и да си ги вземем и да ги използваме пак. Да, и може да справим също още. А, и може да слагаме на стрелите някакви мини се, но да стават такива експлозиви. Звучи хубаво, ама... Болтове, брат, аз мисля, че е no trash. Welcome, welcome. Вайпер. Това няма го продавам за сега. Кога купим? TMP.
Submachine gun. Добре. Large grenade, bolts. Не. Айм трейд, какво имаш? Не знам дали искам този да го взема. Ай, ще взема и това. Да. Good instinct, stranger. Anything else I can help you with? Ammo, rate of fire. Не ми трябва да тези неща. Repair. Ай, на този нощ му шла повече до реабилити. Ай, още веднъж. Ай, като. Ай, що не? Мокни. Чайте, това искам го видя. Това е жълтия. 1.3. Ама струва 7000. Добре, това вече мога го продам. Струва 25000. Остава, добре. Чуна помпата. Това е. Някакво друго искам да апгрейдна. Red Herb, чайте с да ги... Аз съм зелена. Аре. Мисля, че трябва да взема това жълтото от магазина, защото да се апгрейдна живота. Vipers. Сел 3 Vipers. Чай да продам 3 такива. What? Добре, това е някаква мисля да чаваме. Да продадем 3 такива отровни змии. Секунда само, защото тук долу мога да отида. Искам проверя и там. Ай, имам кома тук долу. Пенер? Добре. А, това е някакво мъничко. Окей, ще излезем. Това изглежда като място, където може да има вайпери. А това даже да пуска по две неща. Оп, тук е опух, а ти ми трябваш. Змии, виждал ли си малък приятелю? Змии. Май не се виждал. Къде си съм? А, тука. А, във все. Във селището. А, има кашон. Ай, добре, че съм минал начин тук. Еми, това е. Оп. Нямам други змии, съжалявам. Оп, че он говоря, не е ли някакво са хилят там. А добре, това е църквата явно. Бам! Чакай, дай ми да целя. I made it. Айде, вземи се твоя патрон. Говори ми някакви глупости там. Не бе. А вяра бе. А! Ох, майко, че му стресна. И това е едно яко човек. Винаги целя в главата, ама не всеки му се пръска. И веднъж като му се пръсна, някой много ми харесва. Какво има? Ресурсът, добре. Хенганамо. Аз между другото нямам толкова много място. Я да видя, че е. Крафт. Ами ще направя за... За пистолета ще направя. И това какво му правя? Submachine gun. Или rifle. А, чувам го. А това е злато, май. Нещо по-хубаво ли трябва? Emerald, о боже мой. Аз нямам какво го използвам. Чакай, Луде, виж, че има нещо там ли са на портата. Нормално, че няма се отвори. Кондор 1 to roost. The church is sealed up. And Baby Eagle? Negative. Nothing yet. But they sure do have this place locked up tight. I see. I can think of one reason they'd want to do so. Oh, she's here. That's for sure. I'll find a way in. Condor 1, out. Който? Red Gemstone Ring. For selling only. Only. Only.
Това е едното нещо. Тук има също врата. Ма не мога да отворя, какво има. Не мога видя. А тук има също. Оу. Ма карта има... А, това вече е стая за безопасно. Lakeside, the key be hid in a cave on the other side of the lake. Значи някакъв ключ, който е на, от другата страна на езерото. Тук е липсват някакви букви явно, да. Някакво чудовище. Което ти да вземе ключа. Как те да се надяваме за да няма повече знали? Буквално се пише на глупавата карта, че ще има някакво чудовище, ако отидем да вземем ключа, човек. Keep her locked in the church until the appointed time. Значи да я държат заключена в църквата, докато не стане време за да я жертват или да я знам нещо такова. Това също е заключено, няма малък ключ, за съжаление. Тук вън да видя. Има мисия. Има и стълба. А, мога да я използвам, добре. Ама една... Elegant headdress. Рис, оле, защо ги взех тези? Майко. Не знам какво ще ги прави. Проселен кон ли? Айде, аз знам да ги експектирам и те е мой по някакъв начин да се наложи да отмаха нищо от тях. Want someone anyone destroy those emblems engraved upon their tombstones? Destroyed от tombstone emblems. Tombstone emblems. Значи някакви гробища, някакви емблеми ли какво трябва да е? И някои трябва да се различават. Оля, да. Ай, го виждаме и тук. Е, това ли трябва да е? Да. И това. Се отдязвам, ще ги махна всичките. А, то има доста. Чай, ето на мисията пише сигурно кои трябва да махна, защото аз не успях го прочета цялото. Но сега ще ги махнем всичките. А, те са били. Окей. И сега следващия път, когато тим пред това продава, ще му намисим мисията да се взема още там. Те са да може да си пазаруваме с него специални неща. За сега мисля, че остана само пистолета, който аз не го искам толкова много. Не знам, то сме харесва, да я знам. Бе, нека видим тук какво има. Дали има там където е сейфа да се взем надолу. Ама его, тук има нещо. Граната. Нека да видим и тук. И мисля, че до тук ще е този епизод. Дами и господа, не знам колко ще се получи, защото няколко пъти поздрах. Така че да, надявам се да ви харесва видеото, ако искате следващия епизод. Утре 1000 харесвания и го правя реалност, така че ударите бутон за харесване. Абонирайте се на Харибо в Sunday Habit, може да вземете Харибо мърч, а в GPLBG може да сплате новия код за 5% бонус намаление, който е Харибо. Така че всякакви линкове долу в описанието в коментарите. А сега идваме за златните Харибота, които ще бъдат списани тук до мен. Така че абонирайте се, който е член, който подкрепя първия, скажа още повече видеа. Еми, продължаваме, че тук е някаква църква, курнеста. Да, все още чакам първата бос битка, макар че аз не съм толкова навътре в играта си още. Не се може да кажа буквално в началото. Но скоро би трябвало да дойде, защото тази карта показва на някъде трябва да отидем там, някакъв ключ да вземем и някакъв чудовище пази ключа. Че, тук показва се едно, че съвсем с лодка трябва да пътуваме, защото през езерото. А също така, благодаря всички коментари, които оставяте за харесването като цяло. Виждам, че поредицата ви харесва и искате да виждате повече видеа. Хубава поредичка се получава. Дома да мога да продължа като съм здрав. Но хора, благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане.